Здравейте, YouTube! Здравейте! Сега ще играем GTA 5. С Шайко и Любо. Да. Сега искам полицията да ме преследва. Не. Не прави нещо или ги нарави с нож или ки. Не знам какво ти искаш. Нещо да прави. Добре, чакай да потърся някакви. Абе ще отида близо до полицията. Ще отида да се пробека. Не бе, тя е далече, просто ще дръгам някой. По-лесно ми е с нож, отколкото с пистолет. Да, може. Ще се облека с тим. Не знам що. Сега слизам на това. А, ето, полицията ме преследва. Аз не искам да я взема. Чакай да намеря някаква готина кола. Вече си намери. Не бе, не виждам, те ще ме хванат. Аре, взимам тая странна кола. Абе, тия полицаи ще ме хванат. Не мога да избяга. Да избягам. Не мога да избяга. Какво казах? Викам, че казах, че се обърках и казах, не мога да избяга. Ето, не, това правилето. Гадай! Не. Ти сега къде си в града? До нова село, където ме стрелят. А, да, не знам. Не точно село, ми къщите са такива. Това е видеото за днес, хора. Да. Може да ни гледате пак отново и може да гледате и моя канал Шайко Геймс. А моя канал е Любен Попов. Довиждане YouTube. До следващия път. Довиждане.